Здравейте, VBOX, аз съм Dragon Build, регистрацията на VBOX 7 и това ми е първият клип, надявам се да не ме хейтвате. И тук ще ви покажа един сървър на Minecraft. IP-то може да видите ето тук, ако искате да си спрете клипа на пауза, за да го видите. Сървъра се казва FreeCraft и сега ще ви го покажа. Ето го, сега да идем на спаун, за да ви го покажа. Ето това е спаунът. И както виждате е доста голям. Тук има за резиденция, как се прави. Тук сега ще отидем на долния етаж. И днес мисля да започна оцеляване в този сървър. От следващия клип с един мой приятел, Джонката, ще започнем оцеляване в сървъра от следващия клип. Да. Тук има портали. Да ги видя порталите. Не съм забелязал тази табела. Сега да виждам за първ път. Да, тук са порталите. Дано да има креатив свят. Може и да има, може и да няма. Има VIP, PvP и Shop. Няма креатив. Сега да отидем да видим онези там. Сигурно има за Ender и за Nether. Nether, гора и Food. Ще ми трябва Food. Това няма меч. Така, сега да ви разведа на сървъра. Както казах, това е първият ми клип. И така, сега да ви разведа и сървъра. Сега ще ви покажа район, в който ще оцелявам. Това е той. Ето тук, както виждате, има кладенец, който показва, че наблизо има село. Както видяхте, до спавна също има село. Сега да разгледам района и да. Това беше сървъра. За всеки случай ще оставя IP-то на сървъра в допълнителната информация на клипа. И до следващия път.